Запознат си с полезните свойства и имаш огромно желание да добавиш рибата в своето фитнес меню, а същевременно така трудна за приготвяне и не до толкова вкусна. Ето как аз успявам да направя вкусна и подходяща за прием по всяко време на деня. Рецептата днес ще бъде хрупкави брускети с млечна салата и рибатон. Необходимите съставки са пълнозърнен хляб, пакет салата, зелени моркови, кутия рибатон в собствен сос и кисело мляко. Нарязваме няколко филийки от хрупкавият хляб, като в отделен съд добавяме половин копичка кисело мляко, отделно от това зелена салата, зелени моркови и разбира се рибатон. Старателно разбъркваме всичко до достигане на подходящата смес и текстура, за да може всичко това да бъде добавено върху брускетите, което ще им придаде много сочен и хрупкав вкус и разбира се задължителното чаша вода с цеден лимон. Резултатът е много вкусни и фитнес брускети, подходящи и за най-големите противници на рибата, а за още рецепти ме последвай!